Здравейте, приятели! Надявам се, че всички вие сте добре. Не само сте добре, а и сте предразположени към забавления. Защото точно това ви обещаваме в следващите минути на Балкан Фолк да подобрим още повече доброто ви настроение. Признавам си, че няма да ни е много трудно, защото няма човек, който да остане равнодушен към красотата на българските народни песни и танци. А от тях в изобилие ще има в днешното предаване. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща, как ще изглежда тя, събрана само в една минута. Днешното надпяване в Балкан Фолк ще започне с песните на групата за автентичен фолклор Кольо Венков към Народно читалище Светлина, село Жълтеж, община Габрово. В рубриката «Откритие» първото си участие при нас ще отбележи женска фолклорна група Детелина към Народно читалище Йордан Колев, село Трилистник, община Марица. Днес в Балкан Фолк ще пее и женска фолклорна група Росна Китка към Народно читалище Заря, село Долна Липница, община Павликени. Предвидили сме време и за танц от репертуара на клуб Искра към Народно читалище Искра, град Хисаря. Във втората част на днешната ни среща ще преминем през пълния регламент на рубриката «Песен на месеца». Днес предаването ще започнем с изпълнение на състава за изворен фолклор от габровското село Жълтеж. Тодорка Венкова е ръководител на формацията, която е традиционен участник в Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. Touch it now.
плача, мамо, от боженците. Той рано става, мамо, рано се зачупва, мамо, рано и от подеми. Той рано става, мамо, рано се зачупва, мамо, рано и от подеми. Сега е време за първата ни среща с един състав, който до сега не е звучал в предаването. Става дума за женска певческа група Детелина. Формацията работи към Народно читалище Йордан Колев, 1928, село Трилистник, което се намира в община Марица, представят изпълнителите. Какво още да ви кажа за този състав, че се срещнахме с него в дните на третия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в Хисаря. Милке ли мой, то бълнаш, че къде е милке, ката ти? Милке ли мой, то бълнаш, че къде е милке, ката ти?
след като бяхме в Хисария, сега се връщаме на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново, за да слушаме фолклорната група Росна Китка. Формацията работи към народно читалище Заря, село Долна Липница, община Павликени. Да чуем как се справят с певческите предизвикателства и там, в Долна Липница. Преминаваме сега към представенето на един от съставите, с който работи Мария Шарлиева. Младата хореографка е представител на школата в Хисария. Там тя работи с няколко състава към Народно читалище Искра и към Основно училище Климент Охридски. Знаете, че точно в Хисария се провежда Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Нека сега да видим един от съставите домакини. Thank you.
честити награди на всички колективи, които тук сте под ръководството на госпожа Шара Лиева. Кажете първо, колко души участваха под ваше ръководство на сцената в Народно читалище Иван Вазов? Ами тази година имахме възможността да участваме в две категории. Детска и възрастова група. Първата е детска възрастова група до 18 години и след това за възрастни. Значи децата и жените наброяват 70 човека приблизително. Не мога да ви кажа точно, защото съм много развълнувана, но приблизително да, толкова. И за което искам безкрайно много да им благодаря за търпението, за усилията, за всичко позитивно и отрицателно, което е преминало през репетиционната зала, през сцената и всичко останало. Много сме доволни от наградите, нали така? 3-4! Надяваме се и за бъдеще да участваме и да сме все така упорити и организирани, за да имаме толкова добър и да, смело мога да кажа, много успешен ден като днешния. Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. И тъй като това е първата ни среща за месец май, означава, че ще видим класацията в пълния и регламент. Тоест, ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха първото място през месец април. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим мъжребия, след това ще ви запозная и с нашите нови 4 предложения, които ще си оспорват първото място през месец май. Всичко по реда си. Нека сега да си припомним априлските ни предложения. През месец април 2015 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Полегнала е Тодора, изпълнение на вокална формация Орфей при Дружество за приятелство с народите на Русия и ОНД Пловдив. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха певиците и музикантите от фолклорен ансамбъл Гадулица, град Казанлък. Те се състезаваха с Позаспали Ягодо. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец април 2015. Слънце грее. Изпълнява смесена фолклорна певческа група към Народно читалище Светлина 1926, село Бояново, община Елхово.
Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец април» – «Стойне, стойне» – ансамбъл за народни песни и танци «Елица» – село Врабево, община Троян. Дойде момента, в който трябва да обявя с голямо удоволствие и състава, който спечели първото място в класацията ни за месец април. Това са певиците, певците и музикантите от фолклорен ансамбъл «Гадулица» – град Казанлък. Казваме им честито. Те участваха 4 поредни месеца в класацията и успяха да превземат първото място с песента «Позаспали ягодо». Още веднъж казваме им честито и слушаме тяхното изпълнение. Чухме песента на месец април, а сега според регламента е време и за жребия. Друг приятен момент, време в което трябва да определим кои трима от зрителите ще получат музикални награди от Балкан Фолк. Шанс да ги спечелят имат всички, които са гласували за една от песните, независимо кое място е взела тя в класацията. И след като направих това дежурно пояснение, е време да теглим вече жребия, време е за награди. Време е да разберем при кого ще пътува първата, при Ивайло Христов от Бургас. Честито казваме на Ивайло Христов от Бургас. Ивайло Христов от Бургас печели първата награда. За кого ще е втората? Това лище почти се е отворило. Камелия Тодорова от Стара Загора. Честито казваме и на Камелия Тодорова от Стара Загора. Още само една награда остана. За кого ще е тя? Тази награда отива при Мария Михайлова от Шумен. Честито казваме и на Мария Михайлова от Шумен. Това са печелившите, на тях честито. Уважаеми дами и господа, сега е време да чуем песента, която влиза като първо предложение в класацията през месец май. Полегнала е Тодора е нейното изпълнение. Изпълнява формация Орфей, град Пловдив. Ой, я не смогу,
втората песен, която ще слушаме в днешното предаване, е «Стойне, стойне». Изпълнението е на състава от село Врабево. Той се казва Елица. Чуйте изпълнителите и им се порадвайте. Надпяването през месец май се включват и представителите на народен хор Станко Панайотов от Свиленград. Изпълнението им е на песента «Събрали са се събрали». Слушайте ги, радвайте им се и гласувайте и за тях, и за всички останали състави. Събрали са се. Дамската вокална група от село Одърне ще слушаме с песента «Отишла е малка мума». Това е четвъртото предложение в класацията ни за петия месец на 2015-та. Come on.
Е, приятели, това са нашите 4 предложения. Сега е ваш ред. Гласувайте за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е Балкан Фолк, klomba@eurofolk.com. Това е адресът ни в интернет. Сега е време да си кажем довиждане. Радвайте се на красивата пролет, бъдете с нас и следващия път по същото време.